Аз съм Иво Дилов и повече от 40 години живея в този красив град Несебър. Работил съм почти през целия си живот в сферата на туризма. Подкрепям Иван Дашев, защото вярвам, че той и екипът му могат да превърнат Несебър в още по-атрактивна туристическа дестинация. Иван е успял млад човек и е доказал качествата си като мениджър. Вярвам, че ще се справи успешно като кмет на нашия град. Хоризонт за Несебър. Иван Дашев. Бюлетина номер 5. Купуването и продаването на гласове е престъпление.